Radio Sitcom Lupalang. Искаш ли ела и ти? Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус,
Приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Но скъп си ми дори и сега. Имам си любим герой, опашат, но много мил. Мики Маус се казва той, от обичан детски филм. Ех, да можех, мисля си, да те хвана за ръка. Само миг, но миг нали, спътната една мечта. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Но скъп си ми дори и сега. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Но скъп си ми дори и сега. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Но скъп си ми дори и сега. Дори и сега. Как сме, колега? Какво става? Добре си. Айде, Вики, айде тата. Айде. Айде. Принцесата на Мариана е списа. Я виждам. Най-хубавата принцеса. Я да ги снимам двете, ей тук се гушнете, елат. Айде, елате да се гушнете така. Айде, гушнете. Елате тук с твоята талка. Е така. Айде. Айде, снимай. Гледайте към мен! Я се цункайте сега, братчето и сестричето, цункайте се, целуни сестрата. Я пак! Браво! Айде, да се снимаме. Айде да се снимаме за тях. Супер, браво! Айде сега да ви снимам по-отделно, ела ти до мене и ела само за малко. Стой сама, стой самичка да те снимам. Стой така, много си красива. Чакай. Гледай към мен. Браво! Айде сега тебе. Стой така.
Браво! Готов си! Хайде, елате пак да ви снимаме тук, елате. Ама ела до мен. Да хванеш украсно. Стойте така. Стойте. Много сте красиви. Браво. Готови сте. Сега си играете с децата. Браво! Снимаме! Браво! Само един момент. Я ме виж да те направя една снимка. Чакай. Браво. Ай, там при бебето. Айде. Айде, не да ме снимаш. Чакай да ме снимаш. Деца, гледайте насам. Така. Здравейте. Чакай Максим. Ей! Ей, тук се гледай. Браво! По принцип те са шлепи с рода. Ай, мома, там не Бати! Айде, бебето! Айде, бебето! Айде, беби!
Снимаме. Браво! Ти ще се рисуваш ли?
Най-хубавата е. Я гледай към мен. Чакайте сега да ви снимам всички. Деца, гледайте. Браво. Вие сте големи приятели, нали? Добре. Госпожица Ради, дай ръка. Айде всички тук при окраста, мисля всички деца, тук при окраста за една снимка. Хайде. Да ме снима Снимаме. Тя се дръпни само за малко. Готово. Хайде децата, тук се подреждаме за една снимка. Рождениците в средата, тук където съм аз да дойдат Ники и Ради. Хайде. Айде погледнат се при тях, каките и батковците, минете отзад. Дони, айде там, при Ники, при Ради. Най-високото е то отзаде, а най-ниското отпред. Айде сега се Изчакай да ги снимам и ще застанеш после тук да ги снимаш. Така, гледате напред, аз ще преброя до 3. Като кажа 3, искам вие да кажете честит рожден ден кой? Кой имат рожден ден? Значи, какво трябва да кажа? Честит рожден ден, Ники и... Идете по-рано с Ники. Раз, два, три! Ама искам всички и заедно. На 3, аз като кажа 3, вие казвате честит рожден ден, Ники и Ради. Става ли? Айде. Раз, два, три! И замръзвате сега. Ела тука да не снима фотограф. Да, снимам и дъщеря ми. Изчакайте, още едно дете идва. Айде, слушай отпред. Така. Да, снимаме. Браво, готови сме. И замръзвате сега. Никой да не мръзва. Само аз мога да мръзвам. Така. И аз всички момчета да си вдигнат ръцете. Момчетата... Ветри. Ти чакай, двете ръце ли си вдигнал? Добре, вижте сега какво ще направим. Понеже момчетата, свалите ръцете. Ники, Ради, как да го направим? Мислих да играем момчета срещу момичета, но пък момчетата са по-малко. Ама пак, как се казваш ти? Ама пък виж всеки какъв е голям и силен, Той е като за 4. Айде ще направим така. Дай ми ръка. Ти ще си капитан на момчетата, Ради? Дай ръчичка, ела. Ти ще си капитанка на момичетата. Става ли? Съгласни ли сте? Какво да не си доволен ти? И ти не знаеш. Добре, така. Идвате сега всички насам, при мен и... Хващаме ръцете и правим едно кръгче. Хващаме ръцете и правим кръгче.
И ти ще се хващаш на кръпчета. Та, играта е много лесна. Как се казваш? Елато. Мичи, дайте му ръка на него там да се хвана. Хайде, мама, какво беше? Тега, готови ли сме вече? Дайте ги, което ти си телефона. Сега, да, играта е следната. През цялото време държите ръцете и като кажа клякаме, всички клякате. Готови ли сме? Ръцете така след, това ще видиш. И клякаме. Долу, внимателно. И като кажа старт, се изправяте по най-бързия начин. Последния... Добре. Да! Айде, човек, какво стана? Къв кръст те боли? А ти на твоя година си? А как е долу? Как е? Айде, опа, о, майко мила. Така, и като кажа старт, изправят се по най-бързия начин. Последния, който се изправи, изгаря, идва е тук при бабата и чака следващата игра. Всичко ясно ли? Мичи! На коя дума се изправяме, като кажа какво? Добре, Светли, готов ли си? Ти ще рухнеш всеки момент, брат. И... Старт! Айде, отиваш на това. Хващаме ръцете. Айде, Мацко, дай тук се хващаме. И клякаме. И... Къде тръгнете в приятели? Светли, как е ми приятели? Стоп! Стига, Светли, достатъчно. Ела, приятели, ела. Ела, няма търмаче повече, моля. Защото молите да стигаш. Не. Тук ще караме заедно кой последен. Аз ще те ще ми помагаш, сега да кажеш кой ще стане. И клякаме. И стоп! Клякаме. Стоп! Клякаме. Стоп! Клякаме. Стоп! Клякаме. Стоп! Клякаме. Стоп! Стоп! Не, ти се разглад, почваш да се разгладиш. Та, понеже не мога да ви изгоря всичките. Светли, давам точка на момчетата, давам точка и на момичета. Можете ли да се радвате? Абе, да ги обърнат горе пред сега. Не верно да ги помните ли как бяхме за снимката преди малко? Ето тук се подреждат всички. Ето ти ми прибрат, Ето тук. Бутвайки там, че не мога съм. Снимавайте си сладките си стойките отзад и си подредете като снимка. Ники, Ради, ела тук така. Ники, Ради да дойдат по средата. Айде, ела, Ники, ела, Ради е тук. Е така да бъдат и вече покрай теб с много деца и готово. Да, и се обръщате с лице към мен. Да виждате всички. Къде е Светли? Светли! Светли! Ма не съм те освободил, бе! Тук е ти, идвате насам, айде, по-ти топната там. Я как ти кажете на другите как се казват човечета. Аз ще ви показвам различни човечета. Вие трябва да правите също като човечето на картинка. Айде, това е лесно. 3. Ти какво ще кажеш? Снимаш ги, нали? 3, 2, 1, старт! Айде, сега че се правим всички бързо. Айде, Светли! Добре. Я сега. Давайте, айде. Я сега. Ето, без да. Я сега. Я сега. Две пръчета. Добре. Браво, Светли, дай, направи пак. Я сега. Хайде, Мацко, давай, направи като човечето. Давай, две пръчета. Дойте позацията сега.
Научитата. Я сега. Добре. Да, ти ги мръч. Добре. Малко напред, елате. Малко напред. Айде, шуши му ще един друг. Светли, ти си рисков, едно напред. Кой е разбрано? Последно. 3, 2, 1, старт! Айде го Светли. Супер се справи. Ники, дай 5. Точка за момчетата, Ради дай 5. Точка и за момичета. Сега! Следващата игра също е лесна. Почваме с по-лесните, после има кой клас сте. Добре, после има за по-големи. Сега, играта е следната. Пускам музика. Да стоя музика, танцувате. Не може. Това е вашето да не стоите на едно място. Сега, като спра музиката обаче. На каквото ви кажа, на това трябва да се направи. Ако кажа кученце, на какво се прави? Как мяу? Ако кажа самолетче, как прави самолетче? Така, елате насам сега, че има повече място. И който се справи добре печели точка, накрая ако момичета съберат повече точки, напред елате насам. Ако момичета съберат повече точки, поверя за момичетата. Ако момчета съберат повече точки, поверите за момчетата. Айде танцуваме. Бъдайте по-живичко, да разкажете го пъти са малко. Иди оттам, там от вратата и ги снимай. Бързо. Бързо. Кукошка. Каква кукошка се дава? Айде. И стоп. Няма покажи как се прави кукошка. За кой да дам точка? За момичетата или за момичетата? За момичетата! Точка за момичетата. Айде танцувайте, вие сте мачи. Светли, танцувай, мамо. Танцувай. Ти дарма, виж, тя ще заспи право тук за теб. Змия казвам, как правят змиите? Ти да това няма побида. Айде. Вие ще заспат всеки момент всички. Точка за момичета. Браво! Много, ето така. Балерина. Айде, как танцуват балерина? Всеки може да се покажи. Айде да, мами! Покажи ни! И... Покажи пак. Стоп! Дай 5. Точка за момчетата. Бебе! Само да се всички. Стоп!
Точка за това, бе без лъмова, бе без лъмова, бе и други не три виждам. Бебе Цали. Ай, точка за момиче, точка за момчета. Вака ли идва, браче, Костян? Бабичка казва. Ай, какво от бабите? Дай, живи малко. Я ме ли кажеш пак пиано? Точка за момчета. Статуя. Ти звуците ти взел си статуя. Така, ти си играеш статуя в началото на играта, ти също играеш статуя в началото. И се не смея, че вие двете сте статуя в началото на играта. Точка за момичетата. Последно казвам пръстенци. Айде, ладно сам. Ники по-силно. Ти знаеш ли? Мяу. Не, това мяу, бе. Точка за момчета. Това еднакъв брой точки ли събрахте? Дали сте? Значи, дай 5. Момичетата са победители, дай 5. И момчетата са победители, дай 5. Дай ръчичката си. Оп. Я всъщност елате приятел. Ето, и се обръщате към мен. Ейте. Така, се обръщате с лице към мен. Така, играта е много лесна. Аз казвам нещо, ако то се яде, ако то се яде, дигате ръката горе, ние те пълне ръка горе. Ти баща ти ядеш ли го? Защо дигаш ръката? Капни пържоли. Бързо. Каптикни кебабчета. Каптикни кефтета. Каптикни пердета. Ядеш ли пердета? Айде внимавайте. Капни пица. Каптикни микица. Каптикни лъжица. Лъжицата яде ли си? Как дай си последите? Капни шоколад. Ей, капни мармелад. Капни слуголет. Капни самолет. Ради, самолета яде ли се? Не? Да, кой бе, самолет ядете тук? Капни, какво не си яде? Капни, праскова. Ти не като праскова, капни кайсия. Капни ягода, капни малина, капни капина, капни портокал, капни папагал. Папагал яде ли? Това не внимавате. Ники, ти какво обичаш да ядеш? Спагети. Ради, ти какво обичаш да ядеш? Обичам да ядем месо. Месо? Такова наскара ли? Пържоли ли обичаш да ядеш? А кой готви вкъщи, бе, Ники? Мама ли тата? Мама, хубаво ли готви? Така. Добре. Така. Понеже не мога да ви изгоря, точка за момчетата, точка и за момичетата. Майде, нали? Няма после се радва, айде. Само да мина да си взема кубрите.
Минавам с този крокодил през всеки един от вас. Натискате по-едно зъбче, който го хапне крокодила. Изгаря спокойно. Болеш ли? Айде, ми не боли, ама не съм. Айде, давайте не си гола. Айде, блондинка под прикритие, да не. Хоп, идваш и ти насам. Мяу. Този е натиснат. Това не е дресачка, какво се е цел? Няма безпокойно. Да. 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 Да си няма зъбче, спокойно. Да, видите. Този е натиснат. Ай, колко сте любезни, да си сестри. Да. Ти си изтръпнал. Много чао. Така, айде правим още една вратка. Добре. Давай. Давай. Какво ще ти крокодил? Кой път? Айде до теб, давай. Този е натиснат, добре. Вики. Давай. Идваш насам. Давай. Добре. Натисна. Идваш насам. Айде. Айде да видим сега кой ще хапне още Вики, давай. Давай. Ай! Коста, знаеш, че май изгорят повече момичета. Така че дай път. Победата е за момчетата. Сега няма как да ги на момичетата. Елате при мен, само момичетата отгоре. Елза, елате при момичетата, ще идат. Сега, момчетата идват при мен, момичетата там. Така, давам и по един тетрис. Така, трябва да поделите парчетата. Ето тук. Който пръв от двата отгоре подели тетриса, печели играта. Готови ли сте? Не е трудно, айде Свети ще ви помага. 3, 2, 1, старт, давай. Светли, дай на Ники да ги. Тук справят ли си, че не виждам нищо от кути? Айде, Светли! Какво ще дам? Айде, момчета, айде, че ще заспа, братче, какво стана? Айде, по-живо! Вие слагате едно, махате две, как се реди, така не знам. Стане, стане. Давам ви още една минута, какво ще направим?
Секунди ви давам още. О, ама вие нищо не сте направили. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп, горе ръцете всички! Горе ръцете! Нищо не сте направили. Момчетата са по-напред, така че победата е за момчетата. Даваме Ел да ще събере парчета. Ради, дай ръчичка. Добре. Така. Всички заедно правим едно кръгче и момчета и момичета. Хайде. Пращаме ръцете и правим кръгче. Хайде. Хайде, момчета. Момчета и момичета правим кръгче. Пускаме ръчичките само. Така. Взимай. Не са на телефоните. Да. Като кажа старт, почни да го студя. Добре, Ники, готов ли си? Ники! Ники! Добре, отивай. Добре, нищо, той ще като дойде ще се включи. Да, казвам старт, почвате да си подавате топката един на друг. Без да я хвърляте, подавате на играча до себе си. И, като кажа стоп. Този в колото е топката, облича нещо от турбата. Имаме перуки, роквички, всякакви работи. Оставате с нещата до края на играта. Който от двата отбора има повече неща, печели играта. Всичко ясно ли е? Старт, подавам. Иди, някъде подаваш, къде? Подавай, къде? Това. Подаваме, къде? Хайде, тя не пали спокойно. Наборе, подаваш ли играча до теб? Подавате ли играча до себе си, хайде? Стоп! Дет ли подаваме, хайде? Да, но още не там. Стоп! Кой е? Подаваме, хайде. Ники, иди на кръгчето тук. Светли, вземи Ники при тебе, хайде, до теб да бъде. Ще играеш ли? Дай ли не, казвай.
Тогава подавай на играча до теб, не я хвърли се едно, че е на много бомба, брат. Подаваме, хей. Така. Окей, може ли да пробия тук? Оп, тинг, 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 тинг. Подаваме, хайде. Ма пак сте я хвърлили? Пак ли ти я хвърли? Искаш ли да... как се казваш? Вики? Абе човек, като дай топката, теб подаваш на нея. Това е. Кой ти я подава? Айде сега. Готов, подавай сега на там. Давай сега на нея подай, хей. Подай на нея. Айде, подаваме. Стоп! Готов се подава. Елате назад, малко по-голяма среща. Подаваме. Стоп! Подавай на там. Ти що свали паруката? А? Ще играеш и няма да играеш. Не, като не излиза от кръче. Ти не спадаш и ти правила, братче. Айде, подавам. Стоп! Дай на другата, че за тебе вече няма място където се слага. Подаваме, хайде. Подаваме, момичета. Елза. Давай да не застой си там, да подават, хайде. Може ли си? Е, така, не идва, че да. Ела съм. Ето, подаваме. След си, много силно. Не. До края на играта. Стоп! Това ники. Както да мина. Подаваме. Виждаш ли? Можеш ли да виждаш? Да? Не? Добре, техния е така. Виж сега. Дръж в ръката, защото трябва да я брои. И подавай на там сега. Хайде. Подавате ли? Айде, подаваме. Подаваме. Стоп! Воу, чакай ма! Дай една смишка, ради! Последно завъртане, хайде! Стоп! Я сега, момент само, че ще броим. Всички момчета да си дигнат ръцете. Момчета. Добре. 1, ти имаш 2,
3. Няма момичетата сега, вдигаме ръцете. 1, 2, 3. Момчета, този път победата е за момичетата. Всички неща прияза в формата, хайде. Ама, чакаме да настанете нещата. Това ли сме? Ники и това. Ти искаш да пробваш. Роза, ето е това. Така. Идвате всички при мен сега. Ето. Как се казваш ти? Тоши. Идвате при Тоши, бързо, Ники. Тук при него. Тук при него, при него. Да! Първо, как се казваш ти? Силно! Мелиса! Как се казва, тия не станат ужабици, качат на теб? Водни? Не се листа. Водни лили. Тега. Та! Я сега ви кажете колко е цвет. Силно! Този! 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 И... Внимавам. Тега! Пускам музика. Докато има музика се движите по килимчето. Като спра музиката и каже зелено, всеки трябва да стъпи на зелено. За който няма, отива да яде. Ако някъде стъпите двама, този, който стъпи втори, също изгаря. Всичко ясно нещо? Ясно това? И последно. Ако кажеш два цвята, примерно зелено и синьо, няма да правите така, а си избирате или синьото, или зелено. Винаги с двата както на една линия. Готови ли сме? Хайде всички на килимчето, ходим по килимчето без да се бутаме. Хайде. Синьо и зелено. Търсите си, не мърдаш. Синьо и зелено, хайде. Качи се, мама. Изпълнете си синьо и зелено, съм казал. Добре. Но премести това кръче при друго. Дясно, кръче при ляво. Това кръче при това. Дето не е много. Купи на зелено. Не мърдаш. Добре, айде, продължаваме, но ще почваме да изгарям вече. Так. Зелено, червено, жълто. Зелено, червено, жълто съм казал. 3, 2, 1. Отивай да хапнеш малко. Добре, да видим. Добре. Добре, другите сте така. Так. Синьо, червено. Синьо, червено. Синьо, червено. Не ти не мърдаш. Има едно свободно червено, кой ще стъпи? Ти искаш ли да те рисуваме? Не, тогава ти да ядеш. Ти си добре. Так.
Ама вие сега внимавайте. Лекичко, без да се бутате. Зелено и жълто. Зелено и жълто, Ради. Здравей! Не, това е от мой колега, турбите Джъмбо. Дейвид, виж! Мечо, ела малко напред. Елате, деца, насам. Айде, лади да посрещнем Мечо. Айде, сега си играйте. Айде, тати, ето на Мечо. Стига, стига толкова. Айде, снимай Мечо. Чакаме мечката и ще разбием една пинята след малко. Пинята, Ники! Мариане, къде отидем? Викни Мариан да ви снимам с децата, с мечката. Ей, сега излезна навън. Мариане! Ела бързо! Бързо! С жената се викаш, но... Айде за снимки с децата. Тоши! Взимайте децата да ви снимам с мечката. Деца, може ли малко да се дръпнете? Да се обърнете напред. Ама виж, дай ми мечката тук да сон по средата. Айде. Мечката! Айде, Мечо, ела напред. Дръпнете се малко. Пазете се! Надясно, Мечо. Така. Ако ми пуснете, готов се. Ради! Айде, да правим една снимка. Айде. Абе, може да нема снимки, не е проблем. Камера имам, бе. Може ли само малко? Елза! Елза! Снимай как се паде от тук, от там, до там, до Снимаме. А Спайдермен къде? Извинявам се. Не, тук е добре. Деца, гледайте насам. Еди, спази само отдаде. Може ли? Нема да може. Може ли само малко? Айде, снимаме. Къде са рождениците? Аз се радвам. Общо снимка няма да може да направиш. Навънка после. Снимай как ти баби отдалече, снимай. Елза, Ана, Спайдермен и мечки. Дейвид, отивай има. Айде. Ама трябва малко насам. Супер, снимаме. По детска къти. Отлично, готово. Айде да разбием и пинята и после да правим тук местичките на торта. Айде.
Мечо, ела на сам, че пречиш сега. Мечо! Айде. Айде, аз ти изкарвам ето от мене. Айде сте меро. Един ти чек. Мечо. Айде да изпратиме Менчо малко навън, защото ни трябва място за пинятата. Ела. Ще давам истинска буталка да се бие. Ради, Ники, погледнете към мен. Тука. Ради, напред гледате. Айде. Да, който иска да бие пинята зад мен. Зад мен. Отзад. Много пиша, тук ще паде. Там Ники, никой да не мърда там, ти следващи. Защото вижте това, виждате ли тук деца напукал? Това от детски дупата. Ради, дай една усмивка първо. Усмивка, не бързи бъдеш. Тук към мен. Айде. Стой, сега не мърдай. Колко пъти искаш да уйдеш, Ради? 6. Не знам дали ще стигнем до брат ти, ако удари 6 пъти. Искаш и по 3 пъти, става ли? 3 за щастие. Да, стой тогава. 3 пъти, давай. Дръж и направи нещо, стой. Дай една усмивка. Сега ти удари 3 пъти и 3 пъти, нали така? Обаче нима с главата на Спайдърмен. Кой е това? Обай да ти пъти на баба ти телефона сега. Стой сега. 3 пъти, давай. Тъй, дай на мен сега. Елза, дай той ги, който мина назад. Деца, шефката тук тя каза. Който го дръпте насам, значи е следващия. Ела ти напред, вие тичките отидете назад. Назад. Айде, 3 пъти. Даваш ми бухалката, казвай кой е следващия. Диамант. Чакай. С 2 ръце. Така, отиди малко назад. Стоп, давай 3 пъти. Ама да се радне, 1, 2, 3, стоп! Айде, Тоши! Така, 3 пъти. Стоп! Саша! Чакай. 3 пъти, давай. Стоп! Има още бомбони, не тичайте за тук за плана бомбон. Дръж, стой. Елза назад ги дръпе до ушите. 3 пъти, давай. Давай. Айде, имат ли всички бомбони? Ники, имаш ли бомбони? Добре, супер, виж колко си събрал много. Какво стана? Мачкате.
Айде, стойте до тортите сега, деца, усмивки! Усмивки! Само се дръпни леко насам. Това много мирише. После затворено тия малки деца. От две тогава ще слагаме. Деца, я гледайте насам пак! Извиняй, може ли сам? Мариане, дръпни се само за една снимка. Ела назад. Ела. Айде да снимаме деца. Само се дръпнете. Айде, ела тук тази малко. Ела за малко. Ела. Как да снима? Как искаш да снима? Абе, само двамата. До тортите. Къде до тортите? Ники! Ела. Ела натам. Ела. Ела, Тони, само за малко. Само за малко да снимаме. Айде, деца, гледайте насам. Ники, Ради, гледайте тати. Кажи зеле. Прегърнете се там по средата, тато. Така. Зеле. Ще ги идвам двамата. Така. Паля ви, децата, гледайте ме двамата. Паля ви свещички. Няма да и двамата. Ти ли ще палиш? Аз винаги палим. Добре, ба ще палиш като ти кажа. Така, ти още не си е писал. Така. Та, тогава баща, той явно обича запалки. Той ще пали. Сега ще ти я дам в чак. Та, пали той свещичките и фойберките. Мама пуска музиката. И... Ники, Ради, погледнете ме. Като се изгасят тия неща, няма да ги дух, те си се изгасят. Като се изгасят тия неща, духате свещичките. Елай тук, ела да ги гледаш, ела такава. Да, децата тук стоят, само рождениците, майка им баща им там. Ела тук да се живи здраве децата. Мамо, пускай. После, Бог да ви благослови. Ето не даде повече. Баба храни и изглежда децата. Али това е хепито и беда. Ади, Джаси, много сте близки. Елате малко назад. Também deles. Там шумина. Айде, Ради, това е подарък. Слани, донеси другия подарък. Отивам по годинка. Айде, Надя, вам ти дай. Айде, Надя, си изготвили чаката.
Чакам те в офиса. Кой си ти, че нищо не мога да се сета? Ще се сетиш ли? Като вълк на стравата. Хайде, снимаме! Гледайте насам, деца! Ради, гледай там. Готово! Супер! И вече кой иска снимки, няма проблем. Айде. С децата една голяма снимка. Айде, лате да Ачко! Айде да снимаме. Снимай там, къде е? Снимай! Тони, Йована тук! Давай, това, айде, снимай! Айде, Браво! пусне другите, айде, Ники! Айде, снимай! Ради! Айде, Браво! Аз се правим снимки по език. Ако се съберете от тази случва, с диаманта ще се снимаш. Хайде, ела диаманта. Ела, Сани, вземи това колело за малко. Хайде. Хайде, диаманта, заповядай. Снимка. Всички ще имате снимка. Така, давай. Айде, виси. Айде. Готово! Айде. Виси. Само да снимам сега. Там иде. Айде. Който иска да се снима с децата, може да така. Айде. Айде. Малко мечичи да пробвате и голата да много. Браво! Снимай, снимай! Аз ще ти пратим снимките, ако искаш. Айде снимай. Айде снимай. Безкъпча. Айде, Ники. Ники, тук гледай. Деси, деси. Така. Свършихме ли? Така. От 7 часа почваме, нали? Тук сме. Имаме един час, ама да... Почив. Снимки! Снимай! Хайде, деца! Така. Браво! Айде да се кием пак с децата на сами. Айде! Надя, ела се снимай сами. Така. Гледайте насам! Ела се снимай само децата. Браво! Айде. Памела, къде е твоята да се? Чакайте на пителата. Снимаме!